Днес бяха договорени доставките на газ за Федерацията Босна и Херцеговина. Документите за контракта бяха подписани от директорите на електрическата компания на Федерацията и компанията за доставка на газ. Предварителното споразумение е за инвестиции в доставката на 170 милиона кубически метра природен газ годишно. За целта ще бъде изграден един допълнителен блок с инсталирана мощност от 100 мегавата. Пълното му завършване и въвеждане в експлоатация трябва да приключи до 2017 година. В проекта ще бъдат инвестирани 120 милиона евро. Изпълнението му е част от програма за повишаването на енергийната ефективност на Федерация Босна и Херцеговина. То ще направи възможно доставянето на допълнителна енергия и в много населени места, където в момента това е непосилно. От газоразпределителното дружество обясниха, че годишно ще се доставя природен газ за около 80 милиона долара. Това ще е достатъчно за дейностите на големите потребители. Според Световната банка, Босна и Херцеговина до 2017 година ще има нужда от 600 милиона до 1 милиард кубически метра природен газ годишно. Браншовата камара на индустриалните хлебопроизводители и сладкари представиха днес позицията си за цената на хляба, как се формира тя, има ли спекула и дали е достатъчно качеството на пшеницата за производството му. От бранша преди време се оплакаха, че има натиск от страна на чуждестранни търговски марки, а Министерството на земеделието и храните обяви, че ще засили проверките за качеството на хлебните изделия, продавани в тях. От началото на годината хляба поскъпна с повече от 15 на 100. Заради повишението министърът на земеделието Мирослав Найденов свика извънреден консултативен съвет по зърното. На срещата стана ясно, че не е имало основания за рязко поскъпване на продукта през първите дни на януари, но се очаква от февруари цената да е с 20 на 100 по-висока. Министърът увери, че през тази година няма да има недостиг на зърно за хляб, а от Асоциацията на мелничарите потвърдиха информацията. От Комисията за защита на конкуренцията пък предупредиха, че внимателно ще следят пазара за картелни споразумения между производителите. С около 20-30 стотинки се очаква да поскъпне най-масовия заводски хляб. Това обявиха на пресконференция днес от Браншовата камара на индустриалните хлебопроизводители и сладкари в България. Това означава, че той ще струва около 1,20 – 1,40 за килограм при брашно тип 500. Сегашната му цена е около 1,10. По формулата 1:2:4 за формирането на цената на хляба, реалната цена трябва да бъде 1,50 заради увеличението на производствената себестойност на основната суровина – брашното за периода юни-юли. Доставната цена към търговската мрежа няма да достигне тези стойности и ще бъде около 20 стотинки. И ще бъде около 20-30 стотинки по-ниска, стана ясно още на брифинга. Кметът на Нови Сад присъства днес на пресконференция, която представи проекта Медицински домашни грижи, осъществяван от Общинската администрация на Нови Сад. Основният изпълнител на дейностите са специалистите от социалната сфера, които се занимават с закрила на детето в сътрудничество със свои партньори и колеги от Унгарска фондация. Целта на проекта е подобряването на здравните услуги и модели на професионална грижа по подобие на унгарския модел, който дава добри резултати. Журналистите изслушаха становището на кмета, заместник директора на службата за европейска интеграция и шефа на службата за закрила на детето в Нови Сад. По техните думи, проектът има бъдеще, защото в Европейския съюз, на където върви страната, се отделя специално внимание на грижата за болните и децата. Структурите на гражданското общество ProActive днес представиха своя най-нов проект, който се нарича Проактивни млади хора на Балканите, финансиран от Министерството на младежта и спорта на Република Сърбия. Целта на проекта е укрепването на капацитета на службата за младежта и младежките организации и изграждане на институционална рамка за сътрудничество в региона на Югоизточна Европа, както и за трансгранично сътрудничество с България и Македония. Това ще стане чрез активното участие на млади лидери на младежки организации от тези държави, които искат да изградят мрежа за сътрудничество между международни организации и правителства. Една от целите на проекта е да мотивира младите хора да се включат в изпълнението на Националната стратегия за младежта, както и планирането на изпълнението на международното сътрудничество. Тези структури биха били в състояние да предложат реалистични и системни решения на проблемите на младите хора на местно, регионално и национално ниво. Чрез проекта ще се повиши нивото на информираност на младите хора и широката общественост за младежките проблеми в съвременния свят и условия, както и за възможните решения и за посрещане на техните нужди. Основните теми на тридневната конференция в Ниш са добрите практики, които могат да бъдат прехвърлени от България и Македония в Сърбия. Още новини от Балканите може да прочетете на интернет адрес www.krakra.net. За повече информация звънете на телефон 076 602 716 и ни пишете на имейл адрес news@krakra.net.